Ало. Ние сме от вашите интернет доставчици и ви се обаждаме да ви съобщим, че ще ви спрем интернета до 2 дни поради неплатена фактура. Вчера дойдох да платя фактурата, не ме изнервя, бе. Добре, господин, където имена и телефон номер за да проверим. Иван Георгиев. Да. Телефона 0878 Да. 12 Да. 64 Да. 01. Господине, по наши данни вие не сте сплатили сметката за интернета. Абе, не ме изнервя, бе, момче. Вчера дойдох, си платих интернета, бе. Мрашляк. Нямаме данни за платена фактура на Иван Иванов. Абе, момче, 1000 път ти казах Иван Георгиев. Ти малумен ли си, бе? Провери Иван Георгиев, не Иван Иванов. Много ме изнервяш, бе. Извиня, ще проверя пак. Айде по-бързо, нямам цял ден тук да се занимавам с вашите интернет доставчици. Господине, интернетът ви не е платен. Как да не е платен? До колко дена ще бъде спран интернета? До един ден това. Срока на интернета ви изтича утре, а промоцията е до други ден. Други ден ще спре. Слушай, путка майна, само гледай да ми спреш интернета, ще намеря къде си и ще размачкам ме. Ясно ли ти е, бе? Добре, господине. Добре ли? Да, ама трябва да си платите фактурата от 140 лева, за да ви пуснем интернет. Ние не може без пари да ви го оставим. Как да не може, бе, че слушай, какво ти прикавам, бе. Ако трябва отстъпки ще ми правиш, ако какво ти казвам, това ще правиш, аз си плащам интернета. Ясно ли ти е? Господин Георгиев, не е възможно да ми си платите интернет и да ползвате нашите услуги. Слушай, бе, путка майна, колко път ще ме разиграш ти, бе? Вчера дойдох специално да си платя интернета, бе. Нямаме данни да си платили интернета. Ти си да ми повтаря дали нямаш данни, дали имаш данни. Ще намеря къде си и ще уритам, бе. Врашляк. Господин, нямате никакво оправдание да нападате операторите на тази институция. Ма не ми казвай кой ще нападам, кой няма да нападам, бе. Само гледай да ми спреш интернета до 2 седмици. Ще намеря къде си и ще уритам. Ясно ли те, бе? Извините, не 2 седмици, а 2 дни. Бе, хищни да им повтаря, бе. Няма да ми спираш интернета, бе. Имам да пращам сумата работи по другите градове. Работата си върша по интернет, бе. Ще ми спира интернета. Ми платите интернета и ще го... Абе, не ми повтаряй дали си плащам интернета, бе. Копеленце грозно. Слушай, до 2 дена само да си ми справил интернета, ще намеря къде си, не знаеш кой си имаш работа. Добре, но трябва да си почти фактурата. Ти гледай да ми спреш интернета от 2 дена, си имаш много лоши проблеми. От мен чакам те да ми спреш интернета и ще намеря къде си и много си попатиш. Лайнарче мръсно. Добре, приятен ден. Приятен ден.